Здравейте, приятели, здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсе Ремос. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни. А вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме, събираме и ви представяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 8 май 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Истините са абсолютни и вечни, т.е. нямат нищо общо с живота, казва германският философ Освалд Шпенглер. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Какво мислите за икономическата политика на нашата страна и какви икономически реформи смятате за необходими? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката «Герои на свободата» ви представям сержант Павел Ломакин. Командира на минофъргачка гвардейски сержант Павел Ломакин по време на битка с националисти унищожил група пехота и помогнал за унищожаването на противников опорен пункт и картечен разчет. Благодарение на смелите действия на Ломакин войските успели да овладеят важен участък от зоната на специалната операция и да запазят личния си състав. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса «Какво знаете за заговора срещу Зеленски?». Ето какво можем да кажем по този въпрос. Украинската служба за безопасност за сигурност обяви, че е разкрила руски агенти, които са подготвили опити за убийство на президента Владимир Зеленски и други високопоставени служители на службите за сигурност. Какво се знае за това, кой е подготвил покушението, кой всъщност се е опитал да убие Зеленски? Задържани са двама участници в заговора. Това се оказаха двама полковници от управлението за държавна сигурност на Украина. Това е структура, която защитава висши служители и държавни агенции на Украина. Двамата според служителите на сигурността са работили за Руската федерална служба за безопасност. Става дума за полковник Андрей Гук и полковник Деркач. Службата за безопасност на Украина съобщи в канала си в Телеграм, че освен Зеленски, полковниците са подготвили покушение срещу началника на главното разузнавателно управление Кирил Буданов и началника на службата за безопасност на Украина Василий Малюк. Твърди се, че Гук и Дергач са били вербувани от Русия още преди началото на специалната военна операция. Това се е случило на територията на съседни европейски държави. В същото време, според СБУ, полковниците не са възнамерявали сами да ликвидират Зеленски. За тази цел те са търсили военни близки до охраната на президента, които биха могли да вземат държавния глава за заложник и след това да го убият. При претърсване в къщата на Гук са открити оръжия и взривни устройства. Още преди Велик ден на 5 май е било планирано ликвидирането на Буданов. Твърди се, че са искали да го убият с ракетен удар по къщата, в която той се е намирал, а след това да довършат останалите с помощта на безпилотни летателни апарати. По-късно е трябвало друга ракета да премахне останалите следи. Службата за безопасност на Украина твърди, че ликвидирането на Буданов е трябвало да бъде някакъв своеобразен подарък за встъпването в длъжност на Владимир Путин. Разузнаването на Украина публикува поредица от снимки и видеоклипове, свързани с задържането на Гук и Деркач, но няма преки доказателства за връзките им с Русия. Освен това, СБУ публикува запис на разговор между заподозрените и някакъв определен куратор от ФСБ на име Дмитрий Перлин. Предполага се, че той се е занимавал с Гук и Деркач от януари на 2022 година, а преди това те са били вербувани и ръководени от Алексей Корнев. BBC отбелязва, че показания на снимката на СБУ офицер от Федералната служба за безопасност на Русия Дмитрий Перлин прилича много на едноименния вице-президент на Руската фундация за развитие на съвременната дипломация. Според данните той е от Донецк, педиатър по образование, бивш секретар на Донецкия клон на Украинската партия Съюз на левите сили, помощник на Виктор Медведчук, програмен директор на Всеукраинската комисия за правата на човека и основател на Московската школа за политическо консултиране. Няма информация за неговата работа или връзки с Федералната служба за безопасност на Русия. От началото на специалната военна операция украинските власти многократно са правили изявления за покушения срещу Зеленски. Нито един от тези опити обаче до този момент не е бил нещо повече от PR акция.
Приятели, благодаря ви за въпросите, които получаваме всеки ден. Можете да продължите да ги задавате под нашия видеоклип, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия, злите езици разказват, че прякото предаване на инаугурацията на руския президент Владимир Путин е била наблюдавана в различни интернет платформи и е събрала рекордно количество гледания. Само в Украина тя е била проследена от 43% от украинците, което е почти 13 милиона човека. В сравнение, последният футболен матч между националния отбор на Украина и отбора на Исландия, след който украинците се класираха за Евро 2024, е бил наблюдаван от по-малко зрители. Какво се случи по фронтовете на Украина на 8 май 2024 година? В отговор на опитите на Киев да нанесе щети на руски енергийни съоръжения, тази сутрин въоръжените сили на Руската федерация нанесоха групов удар с високоточни оръжия с голям обсек с морско и въздушно базиране, с аеробалистични хиперзвукови ракетни системи Кинжал, както и с безпилотни летателни апарати по енергийни съоръжения, както и военни предприятия на Украина. На Запорожския фронт продължават битките на северозапад от Вербавое и в Работино. Активно се нанасят артилерийски удари и от двете страни. Линията на бойно съприкосновение е без значителни промени. На Донецкия фронт руските въоръжени сили с подкрепата на далекобойни оръжия продължават да оказват натиск върху отбраната на украинските въоръжени сили в Красногоровка. Ужесточени боеве има в Нетайлово. Украинските въоръжени сили се опитват да извършват контратаки, за да забавят настъплението на руските войски. В района на Уманско няма съществени промени. В района на Очеретино руските въоръжени сили се придвижват по железопътните линии към селището Прогрес, а също така се приближават до Ново Александровка в покрайнините, на която се водят ужесточени битки. В Часов-Ярско направление продължават боевете в източното предградие на Часов-Яр и на северния и южния фланг. Линията на бойно съприкосновение е без значителни промени. В Купенско направление загубите са до 55 военнослужащи и две гаубици Д-30. В Донецко направление загубите са до 355 военнослужащи, един танк, два автомобила, гаубица М777, самоходна артилерийска установка КРАП, гаубица Д-30, станция за радиоелектронна борба Анклав и склад за боеприпаси. В Авдеевско направление е превзето селището Ново Калиново. Загубите са до 415 военнослужащи, един танк Леопард, 4 бойни бронирани машини, 5 автомобила, 2 гаубици Д-30, както и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Южно-Донецко направление загубите са до 170 военнослужащи, един танк, 3 бойни бронирани машини, 3 автомобила, гаубица М198, както и самоходна артилерийска установка Акация. В Херсонско направление загубите са до 55 военнослужащи, 3 автомобила, самоходна артилерийска установка Акация и гаубица Д-30. Оперативно-тактическата авиация, ракетните войски и артилерията поразиха цех за производство на безпилотни летателни апарати, складове за боеприпаси и ракетно-артилерийско оръжие, личен състав и военна техника в 113 района. Унищожени са още оперативно-тактическа ракета Атак-МС, 3 управляеми бомби Хамър, както и 11 безпилотни летателни апарата. И от интересното, от Зеленски поискаха да повика войски на НАТО в Украина. Петиция със съответното такова искане беше регистрирана на сайта на президента на страната. В нея се настоява Зеленски да поиска от американските и европейските армии да участват пряко с въоръжени сили в украинския конфликт. Дали тази подписка ще събере необходимия брой гласове, за да се произнесе по нея Зеленски, тепърва ще наблюдаваме. Това бяха новините, които искахме да ви предложим за случилото се по фронтовете на Украина на 8 май 2024 година. На целия български народ пожелавам мирно небе и мирна земя.